Здравейте! Вие сте с пилотния първи епизод на видеоподкастът "Законът в действие". Аз съм Пламена Момчева, а това до мен е моята приятелка и колега Делина Манова. Здравейте и от мен! Изключително сме развълнувани, защото този видеоподкаст е един проект, за който мечтаехме доста дълго време. Надявам се, оправдано го забавихме и сега да е точното време, през което да се случи, за да привлечем вниманието ви и да задържим интереса. Мисля, че е редно да се представим и да изложим какво ще бъде съдържанието на видеоподкаста, както цялостната му концепция, така и съдържанието на днешния пилотен първи епизод. Може би да започнем с кои сме ние и откъде се познаваме. Много време. Да, през 2010 година се запознахме. Тогава бяхме студентки по право в юридически факултет на Софийския университет, но не се познаваме оттам. Познаваме се от кантората на адвокат Иво Велчевски, при който и двете стажувахме. И от тогава до сега вече 13 години сме рамо до рамо, компютър срещу компютър и работим заедно и си сътрудничим и съществува една хармония между нас, която надявам се вие да усетите. Работата ни в кантора, която се занимава изключително с търговско право и несъстоятелност, предопредели нашите интереси и всъщност и професионалния ни път. След като завършихме Софийския университет, се явихме на изпит за младши адвокати и към настоящия момент сме вписани пълноправни адвокати в Софийска адвокатска колегия. През 2019 година, когато беше първия възможен за нас момент, се явихме и на изпит за синдици. Съответно, в момента сме включени и в списка за лицата, които могат да бъдат назначавани за синдици в производства по несъстоятелност. И сме синдици на няколко търговски дружества. Да. Към настоящия момент и двете работим едновременно като синдици и като адвокати, отново профилирани изключително в областта на търговското, корпоративното право и несъстоятелността, включително обслужваме както кредитори, така и длъжници в производство по несъстоятелност. Моята колега сега по-накратко ще ви разкаже за концепцията и идеята за подкаста, който слушате в момента. Да, ако всъщност ви е интересно повече за професионалната ни биография, можете да я откриете на нашия уебсайт www.thelawinaction.bg. Сайта в момента се разработва, така че го следете и ще качваме непрекъснато нови неща в него. Нови неща, интересно надявам се, съдържание. Относно съдържанието на видеоподкаста "Законът в действие", аз мисля, че и заглавието му, и нашето професионално представяне вече са ви насочили вниманието, че подкаста ще е изключително с правна насоченост и, разбира се, по-скоро биха били интересни за колеги юристи, за студенти по право, други теми ще са по-общи и те ще вълнуват всички участници в обществените отношения, които ще обсъждаме. Конкретно, защо започваме сега? В отговора на този въпрос има два аспекта. От една страна, ние сме адвокати и като такива сме свикнали да работим с крайни срокове и когато нямаш краен срок, винаги има нещо, което е по-приоритетно и то е нещото, което е с краен срок. От друга страна, имаме 49-то Народно събрание, прие дълго чаканото изменение на Търговския закон, прие Закон за изменение и допълнение на Търговския закон, който бе обнародван в брой 66 на Държавен вестник от 1 август, в сила е от 4 август, като повечето разпоредби се прилагат от деня на влизане в сила. Някои са така с по-отложено действие, защото законодателят даде възможност на изпълнителната власт. Чакаме допълнение. Да подпомогне прилагането на новите разпоредби. Какво се промени в Търговския закон? Имаме нововъведение, имаме нов правен субект, нова правна форма на нов търговец, дружество с променлив капитал. Друга съществена промяна е въвеждането на несъстоятелност за физическо лице предприемач, което е съвършено ново за нашата правна действителност. И това, което ще обсъдим днес, промените в производство по несъстоятелност. Има промени и в производство по стабилизация. Сега, понеже темите са много сериозни,
и специфични. Доста обширни също така. Да, много ми се иска, ако пилотният ни епизод бъде успешен и се хареса на вас, да направим епизоди, които да разгледат дружеството с променлив капитал и несъстоятелността на физическото лице предприемача. Защо не е производство по стабилизация в светлината на промените? Даже можем да си помечтаем и да си поканим гост, колеги юристи, които стоят зад създаването на този правен субект. Но днешния подкаст, днешния епизод, той ще ви занимаваме с производство по несъстоятелност. Смятам, че би било интересно както за бизнеса, така и за колегите юристи. Така че надявам се да ви предложим едно интересно съдържание. Тези изменения на Търговския закон хем бяха чакани много дълго време, повече от 3 години, поне ние ги очакваме толкова, хем така и много изневиделица се приеха по средата на лятото и така... Развалиха ни почивката. Промените в несъстоятелността, които се приеха с този търговски закон, следваше да изгладят така или иначе леко несъвършената уредба, която нашия закон има, както и да унифицира нашето право и да го унифицира с правото на Европейския съюз и регламентите и директивите, които следваше да бъдат приложени при нас. Случи ли се? Ще го обсъдим малко по-нататък. Може би не в пълния обем, който очаквахме да се случат нещата, но все пак има някакви промени, които трябва да обсъдим и да видим тепърва практиката как ще работи с тях. Производството по несъстоятелност масово се приема за нещо изключително негативно. Има такъв неприятен оценъчен елемент, особено за търговците, които наистина са вложили много усилия, енергия в разработването на своя бизнес. За нас като професионалисти това е просто понякога житейски нормалния път на едно търговско дружество, начина по който съответно то се прекратява. Това се опитваме да убедим съответно и нашите клиенти, с които ние работим, че несъстоятелността не винаги и не задължително означава край на бизнеса и съответно край на възможностите, които от тук нататък търговецът да има. От тук, ако искаш да започнем поетапно с промените. Но аз искам да се хвана за това, което току-що каза. Несъстоятелността, тя действително в повечето случаи е край за бизнеса. И аз разбирам притесненията на хората и в повечето случаи са оправдани. От една страна, защото при откриване на производство по несъстоятелност практиката ни показва, че възможността за оздравяване е почти нулева. Единици са търговските дружества, които се оздравяват. Това трябва да си го кажем откровено. От друга страна, Търговския закон до съвсем скоро, т.е. до изменението му, предвиждаше една много сериозна рестрикция и санкция за физическите лица, управителни органи на дружествата. Лице, което е било в управителен орган на търговец, обявен в несъстоятелност, оставил неудовлетворени кредитори, не може да бъде повече управител. Това беше допреди. Сега, вече тук може би плавно да преминем към новото изменение, законодателя предвиди, че все пак има някакъв срок. Това не е за винаги, което аз мисля, че е доста резонно, защото в крайна сметка дори престъпниците, излежавайки присъдата си, след определен срок могат да се реабилитират. Тоест, дори да си изпаднал в производство по несъстоятелност и да си обявен в несъстоятелност и да не си успял да удовлетвориш всичките си кредитори, имаш възможност отново да развиваш бизнес след определен период от време. И това е оправдано и защото възможно е и допустимо е да се допускат грешки и дори ако искаш... Понякога не зависи от теб. COVID беше ситуация, която беше извън нашите предвиждания, дори също така и предвижданията на хората, които се занимават с бизнес. Така е, но законодателя пък за тези обективни причини, които са довели до несъстоятелност, даваха и те продължават да дават възможност да се реабилитираш, т.е. да инициираш производство пред съда, да бъдеш възстановен в правата си. Сега просто изтича един срок, т.е. дори ти със собственото си виновно поведение да си довел до неплатежоспособност, до несъстоятелност. Може и неопитност, да. Защото тук пример е много, който ще дам. На 20 години, първо законодателя ни дава възможност с 2 лева капитал да направиш дружество. Тоест нямаме нито ценз за заемането на длъжността управител, нито имаме някакви изисквания за кой знае какъв капитал. На практика, извинявай, че те прекъсвам, но на практика сега с новия юридически субект
дружеството с променлив капитал, дори този праг се намалява, тъй като там нямаш изискване въобще за вписване на такъв капитал, а дялът ти може да струва дори 1 стотинка. Тоест, законодателят дава възможност на всеки, който иска да стане търговец, а след това неоправдано го санкционираше и го лишаваше от права за винаги. И на 20 години, когато предприемеш един бизнес начинание, и то е неуспешно, поради неопитността и младостта си, на 35 години вече може да си понатрупал опит и аз смятам, че трябва да ти се даде възможност да пробваш пак. Така че мисля, че въвеждането на този срок и даването на възможност за реабилитация е похвално и е много добра промяна. Напълно си права. Това, което досега коментираше, всъщност касаеше самите физически лица, които са управители или съответно в ръководен орган на търговски дружества. Съответно, имаме обаче и други процедури, с които дружество да бъде оздравено, дори и самото то да е изпаднало в такава по-тежка финансова ситуация. И тук е нашата друга любима тема за производството по стабилизация, което за съжаление, въпреки че е прието 2017 година действа, се прилага. На практика има изключително малко дружества, които се възползваха от тази процедура. Това, което намирам като положително в новото изменение на Търговския закон, освен че са изгладени част от самата регламентация на производството по несъстоятелност, по стабилизация, дори в производството по несъстоятелност вече са заложени и такива ключови фрази, които би следвало да навеждат на търговеца на мисълта, че той трябва да положи допълнително усилие и все пак да влезе в някакви преговори със своите кредитори, преди да пристъпи към несъстоятелността. Кое имаш предвид? Новото изискване преди подаването на молбата за несъстоятелност, за откриване на производство по несъстоятелност, когато тя се подава от длъжника, управителните органи да са използвали преди това всички други възможности, за да оздравят своето предприятие. Разбира се, това изменение е въведено малко след запетая и то не води след себе си до конкретна санкция или поне до настоящия момент няма изменение, е по-скоро пожелателно. Тоест ти как го приемаш? Аз не мога да разбера идеята на законодателя. При положение, че на всеки субективните възможности са съвършено различни. Това означава ли, че аз трябва да мина задължително през производство по стабилизация? Означава ли какви действия трябва да предприема, за да оправдая задължението си, което закона ми мълчи, затова казах, че го е поставил малко след запетая, като по-скоро пожелателно, но с едно на ум, все пак търговеца да предприеме някакви действия. Повечето търговци, така или иначе, когато видят, че имат проблем, те правят всичко възможно, защото пак казах, както казахме в самото начало, те последиците са тежки. Но не, че няма, не казвам умишлени фалити, но... между другото, тук е редно да разграничим в крайна сметка производството по несъстоятелност и понятието несъстоятелност е съвсем различно от понятието банкрут. Банкрут и умишлен фалит, които са предвидени в наказателния кодекс. Тук говорим за просто лошо стечение на обстоятелствата, лошо взети бизнес решения, които са довели до някакъв финансов търговски неуспех. Аз и друго ми ще да коментираме за... Така или иначе споменах, че оздравителни производства в България, те са единици, които са... Оздравителното производство е в рамките на производство по несъстоятелност. Тоест, длъжника вече е изпаднал в неплатежоспособност или свръхзадълженост. За него са налице предпоставки да се открие производство по несъстоятелност. И след откриване на производство по несъстоятелност обаче, длъжника постига съглашение с своите кредитори, т.е. изготвя един план, който удовлетворява по-голямата част от неговите кредитори. Те му гласуват доверие и този план всъщност му дава нов живот. Това рядко се случва по много причини, но няма да обсъждам всички, но ми се ще да кажа, че според мен и производството по стабилизация няма да се случи много, просто защото на нас менталитета ни е такъв. Трудно е да обясниш, мен даже ми е трудно да убеждавам и колеги някой път, когато в обикновен правен спор трябва да сключим споразумение и всяка от страните трябва да направи взаимни отстъпки. Хората не приемат
лесно, че трябва да направят отстъпка, че трябва да се съгласят да получат по-малко, отколкото смятат, че им се дължи, или да приемат, че няма да им се плати наведнъж, както трябва да бъде и както е договорено, ами ще им се плати в разсрочено. Да, и според мен тази егото също на много пречи, така че може би народопсихологията ни не позволява до голяма степен, освен всички други пречки, нали, които са чисто процедурни и свързани с натовареността на съдилищата, смятам, че менталитета ни определено много пречи. Но, да продължим нататък по промените. Едно от най-съществените изменения, приети с новия закон за изменение и допълнение на Търговския закон от август месец, касае всъщност взаимодействието между производството по несъстоятелност като универсален способ за принудително изпълнение и производството по ГПК, индивидуалния способ за принудително изпълнение или така наречените действия предприемани от частните съдебни изпълнители. Тази уредба е уредена в член 638 от Търговския закон. Основният постулат е, че с откриване на производство по несъстоятелност всички изпълнителни дела се спират. Законодателят обаче беше предвидил една разпоредба на член 638 алинея 3, която даваше едно изключение, което всъщност се оказа доста съществено и даваше възможност на кредитори, предимно банки, да се възползват от продължаване на изпълнителното производство пред частен съдебен изпълнител. Предишната разпоредба на закона казваше, в случай, че е предприето действие за обезпечено вземане, при опасност от увреждане на интересите на конкретния кредитор, съдът по несъстоятелността може да даде разрешение за продължаване на изпълнението. Новия закон и новото изменение на практика преповтаря разпоредбата, само че е допълнила, че всъщност предприетото действие трябва да бъде действие по изпълнението, което на практика означава, че дори само при извършен оглед на недвижим имот, хипотетично казано, защото това е най-често срещания случай, съответно съдията по несъстоятелността може да даде разрешение за продължаване на изпълнителните действия. Сега в нашата практика сме се срещали много пъти с подобен тип производства и не намирам, че тази разпоредба е особено разумна да съществува по този начин, защото допреди съдиите всъщност въобще изпускаха последната част на изречението, именно субективния момент, дали съществува опасност реална от увреждане интересите на кредитора и каква би била тя. И съответно гледаха единствено формалното изискване, дали имаме кредитора, дали имаме обезпечено вземане, и това за съдиите беше достатъчно, за да дадат подобно разрешение. Освен всичко останало. Имаше тълкователно решение в тази връзка на Общо събрание на Търговската колегия на ВКС. Върховните съдии бяха приели, че определението, с което съдът дава възможност на този кредитор с обезпечено вземане да си продължи изпълнителното дело при частния съдебен изпълнител, не подлежи на инстанционен контрол. Имаме един незаконосъобразен акт, защото не е съобразено, че в крайна сметка няма да се застрашат интересите на кредитора, но все пак го имаме и този незаконосъобразен акт не може да го обжалваш. Сега, между другото, изрично законодателя е предвидил не само, че може да се обжалва определението, с което се дава или не се дава разрешение, ами самото определение и жалбите срещу него се обявяват в търговския регистр и така някакси може би ще е по-видно на кой кредитор, кога му са застрашени интересите. Аз тук си мисля, че като цяло всъщност, може би трябва да обясним каква е идеята на законодателя, защо изпълнителните дела се спират. Да уточним сега и за неюристите наши зрители. Когато един кредитор се е снабдил с влязло в сила решение, което подлежи на изпълнение, и е взел изпълнителен лист и е отишъл при частен съдебен изпълнител, той е взискател по това дело и казва спрямо кое имущество на длъжника да се изпълнява. Частният съдебен изпълнител слуша господаря на процеса, взискателя, и изпълнява към конкретния актив. Междувременно обаче този длъжник, срещу когото се изпълнява, може да изпадне в обективно състояние на неплатежоспособност или свръхзадълженост и да има само този или и други кредитори в повечето случаи.
В този случай са налице предпоставки за откриване на производство по несъстоятелност, което по същество представлява универсално изпълнение. Универсално, принудително. Ако изпълнителното дело при частен съдебен изпълнител е индивидуално, тук говорим за едно универсално. Където обаче за всички кредитори спрямо всички активи. И една от основните цели, която макар, както казах по-рано, да не се постига доста често, една от основните цели, заложена от законодателя в член 607 на производство по несъстоятелност, е длъжника да бъде оздравен. Ако изпълним обаче върху един конкретен актив, който примерно е свързан с неговото производство, най-общо казано, пример давам, недвижим имот. Чудесно, недвижим имот, само че този недвижим имот е производствената база на длъжника. Ако му продадем този имот, ние го обезкървяваме и той повече не може да функционира. Това може да се прави, когато не се обследва цялостната структура на бизнеса и въобще се игнорират целите на производство по несъстоятелност. За да не се случи това, частният съдебен изпълнител да продаде този имот, преди да са изчерпани възможностите за оздравяване, затова законодателят е предвидил изпълнителното дело при частния съдебен изпълнител да бъде спряно. Спряно е също така, защото в рамките на индивидуалното изпълнение удовлетворяването след това става по един ред, предвиден в ЗЗД, а в производството по несъстоятелност става по друг ред. Но това няма да навлизам в тази тема. И когато се спре общия принцип, спира се изпълнителното дело, взискателя трябва да предяви вземането си в производството по несъстоятелност. Ако вземането му бъде прието, тогава изпълнителното дело при частен съдебен изпълнител губи своя смисъл и то се прекратява. И всички продължават да изпълняват, освен ако не се оздравят, в рамките на производството по несъстоятелност. Точно поради тази причина, за да се даде тази възможност, е предвидено спирането. Изключение е предвидено само за обезпечен кредитор в тази хипотеза, в която вече имаме започнато изпълнение, убедили сме съда, че са ни застрашени интересите и съда тогава разрешава продължаването. Тук е същественият проблем, че всъщност новото изменение на конкретната разпоредба е по-скоро като че ли чисто козметично и по същината си то не отговаря на изискванията на директивата, която всъщност ние трябваше да транспонираме в нашето законодателство и в която се казва, че при взимането на това решение всъщност съдът дължи и следва да направи преценка по отношение на структурата и на стопанската дейност на дружеството, именно за да не се стига до такава ситуация. Това, за което говорихме току-що, трябва да бъде взето предвид. Такава ситуация, в която основният производствен цех или базата, с която дружеството на практика генерира своите средства, с които заплаща на кредиторите, да не бъде продадена през публичната продан. Друго съществено, което извинявай само, че се прекъсвам, но понеже спомена директивата, че в крайна сметка не е транспонирана в пълния и смисъл, аз да кажа, че закъсняхме с транспонирането и 2 години. Трябваше юли месец 2021 година държавите членки да транспонираме директивата. Ние закъсняхме точно с 2 години. Да, за съжаление, тогава хванахме точно ситуацията с политическите, да. Така се беше случило. Да. Всъщност. Но да, при всички случаи това е изключително важно да бъде наистина възприемано от съдиите и се надявам практиката да бъде променена в този смисъл и да се прави обективна преценка именно на това дали не лишаваме длъжника от възможност той да оздрави предприятието си, което в крайна сметка пък би било и от полза на кредиторите, които при едно добро оздравително производство ще получат евентуално по-голямо удовлетворение. И все пак някакво удовлетворение. И друго съществено всъщност, което според мен кредиторите не винаги си дават ясната сметка, че когато се продава в производство по несъстоятелност, всъщност началната цена, от която се започва проданта, винаги е по-висока от началната цена, която започва да продава частния съдебен изпълнител, при когото първата цена винаги е 80% от пазарната продан. Сега ти ми беше споменала за едно решение на не си спомня съд, който те беше впечатлило всъщност и ти беше допаднало като становище. Не, по-скоро не. То тогава беше против моите твърдения. Нали? Аз също релевирах точно тези, разликата в началната цена на продажбата и тогава съда ми обърна внимание, че действително, частните съдебни изпълнители започват да продават от 80%, обаче в крайна сметка това е един публичен търг. И нали, именно чрез публичния търг
получаваш най-високата цена. Ако има интерес към актива, той в крайна сметка ще си достигне реалната пазарна цена, защото има наддавачи, които имат стъпка за наддаване и така. То въпрос на гледна точка, разбира се, но безспорен факт е, че като синдици ние сме длъжни да продаваме от пазарната цена, на 100% от пазарната цена и това е първата публична продан при нас. В публичните продани също има значителни промени, но тях ще ги дискутираме след малко. Да, аз вече загледах член 649 и ми се иска него да коментираме. Заповядайте. Това са, отменителните искове. Да, там много се развълнувах, защото това са искове за попълване масата на несъстоятелността, така наречените отменителни искове. Законодателят за тях беше предвидил един срок преклузивен от 1 година с изтичането за предявяване. И с изтичането на този срок синдика или при негово бездействие кредиторите нямат право да ги предявяват. Най-общо казано, т.е. ще дам пример, за да разберете каква е идеята на тези отменителни искове. Ако длъжникът непосредствено преди да се открие производство по несъстоятелност, или не толкова непосредствено, има си подозрителен период, който закона изрично предвижда, сключи сделка, с която най-общо казано увреди кредиторите си, тази сделка подлежи на атакуване. Така, ако е продал един актив на занижена цена, тази сделка може да се прогласи за относително недействителна спрямо кредиторите и синдика в крайна сметка да третира тази вещ като част от масата на несъстоятелността и да я продаде за удовлетворяване на кредиторите. Тези сделки, както казах, имаше много кратък едногодишен срок за предявяване и много често в практиката се оказва невъзможно да го предявиш, макар и да знаеш, че има такава възможност. Аз искам да дам един конкретен... Една година звучи като ужасно дълго време всъщност. Ама не, особено не. За едно интензивно производство по несъстоятелност с множество кредитори и с множество активи, предявяването на самото производство преминава през различни фази. Само предявяването на вземанията и установяването на размера и установяването на кредиторите и размера и основанието на техните вземания може да не се случи в рамките на 1 година. Особено в София, където имаме много сериозна натовареност и на съдилищата. И в случая на Софийски градски съд, защото това е компетентния съд. Освен всичко останало, синдика на практика трябва да получи такава информация от самия длъжник, който най-вероятно няма да е склонен да предоставя. На мен в повечето случаи длъжниците категорично не ми предоставят информация. Те трудно ми представят търговските си книги, още по-малко да ми дадат договор, който аз ще атакувам. Тук изключвам сделките с активи, които са вписани в публични... В имотния регистър с електронен подпис да ги заявя, да ги видя какви сделки са сключвани. Много често се случва в практиката един синдика да не може в рамките на 1 година да събере доказателства. В крайна сметка, за да предявиш иск, с исковата си молба трябва да си представиш всичките писмени доказателства. Не можеш да кажеш на съда, аз предявявам, обаче ми удължи срока за писмените доказателства. Другото, аз исках да дам пример с един наш казус. С колегата Манова представляваме кредитор в производство по несъстоятелност. Ние инициирахме производство по несъстоятелност срещу длъжника, в качеството ни на процесуални представители на кредитора, спрямо длъжника. Софийски градски съд откри производството по несъстоятелност и определи началната дата на неплатежоспособността 31 декември 2018 година. Ние обаче не бяхме съгласни с началната дата и считахме, че в по-ранен период е настъпила неплатежоспособността и обжалвахме решението пред апелативен съд само в частта, с която е определена началната дата. Междувременно се оказа, че длъжника точно в този период, между началната дата, която ние твърдим, и началната дата, която съда определи, е сключил една сделка, с която се е разпоредил с немалко недвижими имоти. На практика беше продал всичките си недвижими имоти. Да, беше продал всичките си недвижими имоти. Сега не съвсем на данъчна оценка, но
нали, по мои прости сметки, поне 3 пъти по-ефтино, отколкото им беше реалната стойност. Пред Софийския апелативен съд обаче, като инстанция по същество, там съда отново допусна съдебно-счетоводна експертиза, която с вече новосъбраните и представени писмени доказателства, включително списъци с приети вземания, трябваше да извърши една оценка, действително кога длъжника е изпаднал в неплатежоспособност. Първо, нали, в София съдилищата са изключително натоварени, и за съжаление не успяват да се справят с препоръчителните срокове на законодателя по-бързичко да се насрочват заседания, просто защото обективно не могат. А на следващо място, единия път имаше някакъв пропуск, вещото лице не беше взело експертизата да работи. На следващото заседание вещото лице беше болно и не можеше да го изслушаме. И де-факто на трето заседание изслушахме заключението, след това апелативен съд си писа решението и докато излезе решението, с което ни се уважи жалбата и началната дата беше върната към 2017, едногодишният срок за предявяване на отменителния иск, макар че вече бяха на лице предпоставките, беше изтекал. И понеже ние го бяхме предвидили, че това е много вероятно да се случи, тогава говорихме с синдика на дружеството, с него поддържаме страхотни професионални отношения. Той ни каза: момичета, аз към днешна дата имам решението на Софийски градски съд. И докато не излезе решението на апелативен съд, с който определи новата дата, аз не мога да го заведа този иск, защото той би бил неоснователен. И ако не го бяхме завели ние като кредитори с ясното съзнание, че поемаме риск и че иска ни може да е неоснователен и това да коства разноски, поехме риск и предявихме. Така че удължаването на преклузивния срок ти дава тази възможност. Да, е глътка въздух. 2 години е много, много по-добре. А в крайна сметка той не може да е безкрайно дълъг, защото в крайна сметка трябва да има сигурност на търговския оборот и стабилизация на сделката. Дори и тя да има някакъв порок. Не може... Само нищожността може... Но тя просто е нищожността, едно правно нищо, докато тук говорим за една относително недействителност и в крайна сметка приобретателите по тези сделки трябва да имат някакво спокойствие в един момент. Аз мисля, че тук... друго съществено е, че законодателя по образец, може би, на исковете по 694, установителните искове, намали таксите и вече една четвърт от материалния интерес. За осъдителните. Да. Една четвърт от цената на иска. Ако искаш сега да пристъпим всъщност към изменението, което на мен ми се струва всъщност най-съществено, е именно процедурата, по която се провеждат продажбите вече. Добре. Тъй като цял един член, а именно продажбата чрез пряко договаряне, всъщност изчезна. И вече няма. Която беше като основно средство. Често пъти всъщност беше основното средство, по което се случваха нещата, но да караме поетапно. В момента разпоредбата на член 717в продължава да действа така, както действаше и допреди. Няма изменения в нея. Това е първата продажба, при която активите се продават на пазарната цена, която е изготвена в рамките на производството по несъстоятелност, по съответния ред с внасяне на задатък. Всички, които участват или са участвали в такава процедура, са наясно с това. Изменението обаче идва в член 717ж, която е всъщност втората продажба, когато не сме успели да реализираме активите или активите първия път. Преди законът казваше, че се провежда търг с тайно наддаване. Така. И стъпка за наддаване, съответно. Така, при цена 80% от първоначалната продан. Сега търгът е с тайно наддаване, което те първа предстои да видим ще има ли някакви изменения от търговете, които се провеждат, например, пред частните съдебни изпълнители. Това най-вероятно ние като синдици и нашите колеги ще изградим тази практика, да видим как това ще се случва. Но другото по-съществено е, че след това не се пристъпва към продажба по 718, както беше която досега. Отпадна. Да, след решение на събранието на кредиторите, а се продължава продажбата по 717ж с падане на цената при всяка следваща продажба 10%, докато стигнем до 50% от цената. Тоест няколко търга? Да. Няколко търга правим до 50%. Ако обаче не реализираме и на 50%,
Така. се прави нова оценка и дали се стартира отново по 717В или се продължава някаква процедура по 717Ж. Вчера с теб си го говорихме това и ти по-скоро изрази становище, че се стартира всичко от начало от 717В и започва наново. Ами би трябвало, тя такава по-скоро е логиката ти, иначе няма смисъл да правиш нова оценка. Мен това, което ме смущава обаче, е, че добре, няма смисъл. Има активи, които просто са толкова неатрактивни, че ти колкото пъти да ги продаваш, нали, ако цената не е много занижена, никой няма да ги купи на практика. Сега, тук първо трябва да изясним въпроса как се прави тази оценка. Хубаво са предвидели, че ще е от независим оценител, само че има няколко различни метода на оценка. Имаме вече изисквания и тук да е вписан в... Да, това е окей. Това не възразявам. Ние така или иначе само такива оценители до момента всички колеги според мен в практиката си ползваме. Това просто вече черно на бяло въведено. По кой метод се прави тази оценка? И ще вземе ли оценителя предвид нереализираните продажби? Защото този актив по метода на пазарни аналози може да продължава да струва също толкова, колкото е струвал и миналата година. Ако говорим за недвижим имот, например. Цената на квадрат за такива имоти на това място е толкова. И какъв е смисъла да се връщаме пак на скъпото, при положение, че ние на ефтиното не можем да го продадем? Просто аз не можах да разбера защо се наложи да отпадне прякото договаряне. Но това е мое... Аз просто смятам, че това е в един момент сравнително бърз и лесен начин за... Да, защото при него намиране на купувач. Нямаше изискване дори за обявяването на търга и съответно спазването на тези срокове. Сега пък от друга страна, част от тая разпоредба на 718 не действаше от години, защото тя ти казваше, че имаш възможност, че самата процедура се провежда или от синдика, или от посредник. Аз посредници, честно казвам, не съм виждала да се използват, но и това са в случаите, които може просто да възложиш на брокер да реализира имота, но предвид факта, че това все пак струва допълнително средства и разходи, нали, може би това е била причината всъщност кредиторите да го избягват като гласуване. Така че имало е някакви съображения в тази връзка. Да видим и това как ще действа от тук нататък и за напред. По-същественото е, което може би е единствената хубава новина за синдиците, е, че те вече няма да бъдат нагърбвани с това да подписват нотариалните актове и да представляват длъжника. Това е определено положително. Да, придобиването на активи, независимо от техния характер в производство по несъстоятелност, ще се случва с постановление, издадено от съответния компетентен съд. От съда по несъстоятелността. Това Аз мисля, че това също е положително. Да видим. Въведен е електронният търг. Електронният търг, който за него също се говореше от ужасно дълго време. Ние даже ходихме на такъв обучителен семинар преди. Министерството на правосъдието 21 година, значи преди 2 години, беше организирал. Те бяха пуснали проект на уебсайт и ни обучаваха. 2 години по-късно вече е въведено законодателството, работили. Забравили сме за това обучение. Аз бях забравила. Работи сайта, има функционалност вече и за синдици, както и за частни съдебни изпълнители. Този публичен търг е въведен в един изцяло нов раздел 2 на Търговският закон. А той успоредно ли върви или... Тук е също, според мен, съществува една неяснота в закона и по-скоро аз го възприемам като алтернатива на другите продажби. И съответно събранието ти на кредиторите трябва да гласува или синдика да направи предложение това да се случва чрез въпросния електронен търг и тази нова платформа, която Тоест тези търгове, които ти сега обясни, първият търг по 717 В и Ж, те се провеждат физически, а електронният търг е алтернатива. Да. Точно така. И самия закон ти казва, че при електронния търг първата ти продажба започва при цена по 717Ж, т.е. имаме веднага намаление с 80%, а последващите процедури по продажба, ако тази не бъде реализирана, защото няма
застраховач, се случват отново по реда на 717ж, т.е. с намаляване с 10% на цената. Но просто всичко се случва в електронна форма, което не е безкрайно решение от логика, защото така избягваме всякакви спорове относно това, кой кога се е подал заявлението, имаш проследимост на дата, час и съответно абсолютно всичко остава следи, включително така, и кои са лицата, които участват в продажбите, защото така или иначе всички синдици знаят, че то си има и професионални наддавачи, които не са реални наддавачи, не купуват, но участват в търговете. С бюджет за инвестиране в задатъци. За съжаление. Но да, предвид краткия срок от август месец до сега все още няма насрочени такива продажби в тази електронна платформа от страна на синдиците. Частните съдебни изпълнители я ползват така доста активно, така че предстои да видим как ще работи тя всъщност. Да. Ами, да споменем и за синдиците, така или iначе ние сме синдици, споменаваме ги, те са основно действащо лице. Преди да споменем за синдиците, което ще оставим за съвсем накрая, ако искаш да се съсредоточим върху друга съществена промяна в несъстоятелността, а именно спирането на производството, което допреди можеше да се случва до безкрай. Добре, пък сега това ще ни е правното преливане към синдика. Сега е ограничено до един път. Производството по несъстоятелност се спира, когато няма достатъчно средства за неговата издръжка, като тези средства включват както възнаграждението на самия синдик, така и всякакви съпътстващи разходи, свързани с изготвянето на оценките, които не са никак ефтини, още повече предвид икономическата криза, която ни застигна, и повишаването на цените на всичко. Инфлацията. Всякакви текущи разходи, свързани с поддръжка, охрана на обекти, всичко свързано. Включително участие в съдебни производства, защото синдика имаме предварително освобождаване от държавни такси, от задължение за внасяне на държавни такси, но никой не те освобождава от задължението да платиш експертиза, например. Точно така. Когато допреди новите изменения, в случай, че в масата на несъстоятелността няма достатъчно средства, синдика е този, който сезира за това и уведомява съда. Той текущо го уведомява, съда текущо знае каква е наличността по банковата сметка. Съответно определя сума, която да бъде внесена преди беше от кредиторите и длъжника, сега от всяко заинтересовано лице. Като в случай, че тази сума не бъде внесена, производството по несъстоятелност се спираше за срок от 1 година. Ако няма внесена сума или съответно дружеството няма активи, производството по несъстоятелност се прекратяваше. Тази опция беше използвана в много производства многократно, всъщност. Има такива производства, които 10 или 15 години се движат, периодично се спират, периодично се възобновяват, нали? Аз в момента съм синдик на едно дружество, което производството е открито от 2015 година. То номера на делото си от 2015 година. Най-големият кредитор е бил КТБ в несъстоятелност. И те точно това са правили. Значи синдика докладва, че са изчерпани със средствата. Съда оказва на КТБ, привнесете, нали, на кредиторите, но той КТБ е най-големият и заинтересован. Привнесете разноски, те не привнасят разноски. Спира се за срок от 1 година. В последния възможен момент внасят сумата, възобновява се производството, то стига за разноските за 6 месеца. 6 месеца производството е възобновено и след 6 месеца се разиграва същата схема. Това нещо от 2015 аз съм синдик на дружеството от 21 година, мисля, че. И то защото КТБ в рамките на неговото производство несъстоятелност продаде вземането на друг кредитор и другия кредитор просто не допуска производството да се спре, защото в него има имущество, има и висящи съдебни дела, нали? Не можеш да си позволиш производството да е спряно. Да поддържаш производството. Сега всъщност промяната какво казва? Един път ще се спре, ама като настъпят пак предпоставките за привнасяне на разноски, когато кредитора не привнесе, какво правим? Би било да се пристъпи към прекратяване на производството, но така може да се стигне на практика наистина до ситуация, в която има реален актив, просто няма и заинтересован кредитор, който да привнесе разноски. Защото в най-общия случай най-големите ни кредитори са банките, разбира се. Хипотетично те биха имали интерес от привнасяне на разноски, освен ако не са
получили разрешение за продажба през частен съдебен изпълнител. За и тогава им предпочитат да не плащат разноски в производството. Другият най-голям кредитор, който е част всъщност почти всички производства по несъстоятелност, е държавата чрез НАП. По принцип, нека да си го кажем, няма търговец, който да има затруднения с плащанията и да няма публични задължения, данъци, осигуровки. НАП е навсякъде. НАП, във всички производства. Не привнасят или много рядко привнасят разноски за издръжката на производството по несъстоятелност. Така че от една страна това може би е резонно, защото хипотетично би гарантирало поддръжката на производството, възнаграждението на синдика за труда, който той така или иначе полага, но пък от друга страна наистина по-скоро може би ще има и някакъв негативен мен да ти кажа, може би от една страна това ми харесва, защото само от една страна, иначе като цяло не го възприемам. Със същото това тълкователно решение едно от 2017, което цитирах малко по-рано във връзка с това, че определението не подлежеше на обжалване, съдиите приеха, че за срока, когато производство по несъстоятелност е спряло, синдика продължава да участва в производствата. Тоест, ние нямаме парични средства, с които синдика да взима заплата, възнаграждение. Нямаме парични средства, с които синдика да плаща експертизи. Обаче, за този срок синдика носи отговорност за имуществото, имуществена лична отговорност за имуществото на длъжника и за качеството на вършената от него работа, в това число и как той води процеса, в който участва. И от друга страна, аз трябва да се явявам на дела, без да получавам възнаграждение. Даже не е ясно дали някога ще получа възнаграждение, защото ако за тази една година никой не привнесе разноските, производството ще се прекрати, край за търговеца се заличава. И как аз да водя делото, без да имам пари да платя експертиза, а без експертиза не мога да си докажа вземането? Не само, че не трябва да получавам възнаграждение, но да си плащам за страховката и да нося отговорност, но трябва и да извадя от собствения си джоб, за да водя качествено процес. Това нещо е толкова недомислено. Много силно се надявам да има изменение на закона, което да лиши и да обезсили тълкователното решение в този смисъл. Да се спират и функциите на синдика. Доста по-разумно. И делата трябва да се спрат. Защо продължаваме да говорим? Ето сега. Това тълкователно решение. Всъщност практиката беше доста спорна за спирането на успоредните производства, но за съжаление ВКС реши. ВКС даде задължително разрешение на този въпрос, който обаче някакси може би, защото те самите не са част от производството по несъстоятелност, защото самото производство се развива основно пред окръжен съд, може би са много далеч от същността на от динамиката на производството и за това разрешението им не е според мен правилно. Но ето аз и в момента съм в такава ситуация. Синдик съм на едно дружество, което е със спряно производство, обаче трябва да пиша отговори на искови молби, трябва да се явявам в заседание. Нали? Много... След като каза оплаках се. Всички негативни аспекти по отношение на дейността на синдиците, искаш ли да коментираме все пак нещо, което и двете май отчетохме като положително в изменението на новия търговски закон? Сега, много ми се иска, ако подкаста въобще продължи да съществува и да си направим една отделна тема специално за синдиците и там да си изкажем болката и ще ми се да поканим и други колеги синдици, тези, които ни представляваха в работните групи по работата на проекта и да кажат, защото те от 2019 година се готви този проект на закон. От 2019 година има заповед на министъра за създаване на работна група. 2023 година резултатът е, меко казано, лош по отношение на исканията, които сме отправили нееднократно. Но все пак да кажа хубавото и да кажа нещо положително. Положителното е, че до сега синдиците при неизпълнение на задълженията им, без да има степенуване за какво точно неизпълнение става въпрос, дали имаме ли увреждане на кредитори или просто не си представил отчета в срок,
можеш да бъдеш изключен и да бъдеш изключен по лошия член, както ние го наричаме. Както наричаме, всъщност това означава на 657 алинея 2 от Търговския закон. Да, и това означава министъра на правосъдието да те изключи от списъка на лицата, които могат да бъдат назначавани за синдици. И нямаш право отново да бъдеш синдик. Нямаш право да се явиш на изпит, нямаш право да ти се възстановят правата. Просто си лишен от права за винаги. Това разрешение беше някакси така останало в закона от преди много време и не беше съобразено въобще с правната действителност, тъй като нямаше друга такава фигура, която да търпи толкова остри санкции, включително и частните съдебни изпълнители, чиято отговорност не е по-маловажна от тази на синдиците, можеха да бъдат възстановявани в правата си след минаването на определен период от време. Но сега имаме светлина в тунела и сега след изтичане на срок от 3 години от решението от заповедта на министъра, синдика може отново да бъде възстановен в правата си. Това естествено еднократно. Аз смятам, че действително, ако втория път вече се превръща в някаква системност и означава, че човек просто няма качествата да бъде синдик и не трябва да бъде синдик. В крайна сметка, нашата работа като синдици е много отговорна и трябва с внимание и грижа да се отнасяме и като добри търговци, и като добри юристи, и като добри икономисти и специалисти. Въобще, да. В общи линии това са най-съществените изменения, които ние виждаме в закона, касаещи производството по несъстоятелност. А може би... Част от текстовете, извинявай, че те прекъсвам, част от текстовете, макар и да имат вече действие, не могат на практика да породят правен ефект, а това са именно всички разпоредби, които са свързани с въведените нови образци на документите. Точно за тях искам да за които има отлагане период от 6 месеца, в който трябва да бъдат приети тези образци от министъра на правосъдието, така че когато това нещо стане факт, допълнително ще ги обсъдим всъщност ще има ли ефект от тях, като тези образци касаят както документите, които съда депозира пред съда, които синдика депозира пред съда по несъстоятелността, така и самите молби за предявяване на вземане, молбите за присъединяване на кредитори. Да, т.е. ще се унифицира, всичко ще стане с образци. Всички участници в производството, за да участват в това производство, ще трябва да ползват образците. Всеки кредитор за предяви вземането си ще го прави по образец, което... Защо не? Ние като коментирахме тази тема, всъщност стигнахме... много по-лесно ще е за нас. Предявяване на вземане би било съществено облегчение за синдиците, тъй като, за съжаление, много от кредиторите не са наясно как точно да формулират претенциите си и по-скоро сумите, дори предвид факта на това, че лихвите че се изчисляват по различен начин в зависимост от периода на дължимостта им съответно. Така че това ще облегчи всъщност синдиците, евентуално ако образец съответно отговаря на тези изисквания, би могло да облегчи синдиците при изготвянето на списъците, така че... Ти като каза списъци, на мен ми е интересно да видим какъв ще е образеца за списъците, защото към настоящия момент ние работим по едни списъци. По-голямата част от колегите работим с еднакви, но примерно ние двете с тебе и включително и Велчески, който е нашия патрон, който ни обучени в несъстоятелността. Всички пишем забележки, защо не приемаш дадено вземане и даваш възможност на кредитора, като си прави възражението, да уточни защо, да си представи, или да си уточни искането, или да си представи съответните доказателства. Аз малко по-рано исках, когато говорим за изпълнителното дело и за изпълнителните дела, индивидуалните и универсалното, да обърна внимание на нещо, което просто ми прави впечатление, че клиентите трудно го разбират. Говоря за нашите клиенти като адвокати и говоря за кредиторите в производство по несъстоятелност, каквото наблюдение има в качеството ми на синдик. Независимо дали имате постановено решение във ваша полза и сте осъдили длъжника да ви плати сумата Хикс и сте си извадили изпълнителен лист и сте отишли при частен съдебен изпълнител и той изпълнява, ако по отношение на длъжника бъде открито производство по несъстоятелност, вие непременно трябва, за да участвате в този процес, непременно трябва да си предявите вземането там. И предявявайки вземането си там, не представяйте само решението и изпълнителния лист, защото те не установяват вашето вземане. Трябва в рамките на производството по несъстоятелност да си докажете вземането
както сте си го доказали в общия исков процес. И не е невъзможно синдика да не ви приеме вземането, не е невъзможно съда да не ви приеме вземането, като одобри списъка на синдика без изменение, и не е невъзможно да трябва второ дело да водите, в което да установите вземането си. Този път обаче с участието на синдика, който вече действа и като процесуален субституент на всички кредитори, т.е. защитава интереса на кредиторите. Това просто е така. Исках да обърна внимание. Причината се крие в така наречените субективни предели на силата на присъдено нещо, и не може в един процес, който се е развил само между вас и длъжника ви, да трябва да обвързва всички останали кредитори, защото длъжника може, самия процес може да е симулативен, длъжника може да е пропуснал да упражни да направи свои правоизключващи възражения и други, така че да отхвърли успешно вашата претенция, и съответно другите кредитори не следва заради бездействието или умишлената злоупотреба с права от страна на длъжника да търпят вреди. Това е така леко като такава практика. Тъй като производството по несъстоятелност наистина е така необятно, би го нарекла дори, може би едно от най-пълнокръвните производства и най-сложните и динамичните в нашето право, ти предлагам да се ограничим с коментарите си до тук, тъй като наистина имаме още много неща, които да кажем и няма как да ги изчерпаме дори в следващата още един час сега. Така че по-скоро да си оставим неща, които да споменем евентуално в други епизоди на нашия подкаст, ако това е интересно съответно за нашите зрители и слушатели. Мисля, че така успяхме да засегнем най-съществените изменения в частта с несъстоятелността. За следващите пъти надявам се да успеем да говорим и за производството по стабилизация, което на нас също ни е изключително интересно, и се надяваме да успеем да развием практика по отношение на това производство, както и за новия правен субект, който пък касае новите фигури в търговския оборот, а именно стартъпите. Така че всъщност новото идеята на законодателя да въведе тази нова правна форма, този нов търговец, точно да отговори на нуждите на стартъп компаниите. Така че тук темата мисля, че е доста интересна. Да. Още повече, че всъщност трябва да го споменем, че това дружество към настоящия момент все още не действа, т.е. не може да бъде регистрирано. Пак имаме отлагане на закона за следващата година, лятото мисля, че беше. В общи линии трябва да дадем време на агенция по вписванията да организира. Нали? Това е един сериозен процес. Стискаме палци да го направят както трябва и да нямаме проблем после при регистрацията като адвокати. С това приключваме днешната тема. Да. Аз бих искала да се обърна към вас, защото този подкаст в крайна сметка го правим заради вас, зрителите, и разчитаме на вашата обратна връзка, за да добием представа дали ви е харесало и дали ще останем само с този пилотен първи епизод или ще има и следващи. В обратната си връзка, която можете да ни дадете по всякакъв начин. Било то лично, устно, писмено, можете в сайта ни www.thelawinaction.bg има контактна форма. Можете да ни пишете във Facebook, можете да ни пишете в YouTube под нашия подкаст като коментар. Разчитаме на конструктивна критика, разчитаме да ни насочите към теми, които вас ви вълнуват и искате да застегнем. Отворени сме и за предложения, за гости, които искате да чуете и да видите, които да поканим като събеседници, и въобще отворени сме наистина да чуем вашето мнение, но ще ви помоля да бъдете търпеливи и толерантни, защото това е пилотният епизод. Ние нямаме никакъв опит, трупаме опита, а пък като във всяко нещо, именно опита и постоянството подобряват качеството. Ние искаме да дадем смислено съдържание и да предложим качествен продукт. За целта трябва да ни помогнете и разчитаме на вас. И много ви благодаря за вниманието. Благодаря за вниманието.